Ja, han er samme, va? Jo, han er samme. Ела, тук да те видим колко си красив, ела. Аз го доближих. Този е по-голям от вчерашния. Да. Е, браво. Да му кажеш, че ти веднага. И на Старосел има много хубави фазани. Цяло ветро. Всеки ли там трябва, все така дойде. Не си, той са върти. И отзад е много красив.